Без да го спираш, просто снимаш целия кръг. Ето, тръгна си. Завърти го сега. Нали, долната част на крака е фаща, нали? Вижда се. Да. Сега вижда ли си това, дето е над коляното, дето тръгва вената? Да, да. Чакай, както завърти, вижда ли си по-добре? Да. Така. Сега и някакво се спори. Така, и ето го е това тук. Ето тук стига. Като чакай само да се вижда това нещо. Ето тук е меко. Мисля, това е една бучка. Нали? И това е меко. Това е меко тук. Това вече е меко. Това е меко и фактически останало това, което тръгва е тук нагоре. Но вече не е цялото твърда буца. Стига ли толкова? Да.